Завършил съм математика, физика, пеене. 7 години аз бех възпитател, нямаше място. Математика, физика, биология и химия. Кое е най-трудните? Най-хубавите предмети, дето ги обичат децата. Да. Но аз съм доволна. Да, много деца научиха математиката, станаха добри математици и мои ученици, нали? И ми пишат, ми са важни. Дъщеря ми е аптекарка, сина ми е лекар, така. Научно семейство. Да. И двамата сте И учители. двамата са отлични, завършиха. Главно какви хора се задържат? Сигурно младите доста са се изнесли извън Широка лодка по градовете. Много излезаха всички млади хора. Знаете ли, Широка лъка е направо като мъртъв човек. Ето сега, ако погледне, тук няма, там няма, тук няма, там отсреща. Това са празни къщи. Само аз съм. Значи всички тези къщи са празни в момента. Всичко е празно. Зад нас има една, и тя е от Брацигово, и само една жена, и по-нататък има друго семейство. Всичко е празно. И там, всичко надолу празно. Ето имахме дом за деца. Имахме дом за ученици без родители. Аз също бях от Гела, затворих училището и всички дойдоха тук в Широка лъка. И така дойдох и аз. 2 години бях детска учителка. И след това станах на 5-та година, чак станах тук възпитател. Там в онази града до църквата, това е старо училище, начално училище е било, сега е музей. Там съм изкарал 13 години. Работа си имат. Работата поддържа човека жив и здрав. Ами горе-долу моя мъж, той е 90-те кара. Ехо. Сега ще ми пои цветя. Обичат вода. Имам 1 лимон. Браво. Да се запознаем, Стоил Калфов се казвам, на 90 години съм. Вие сте учител? Бил съм учител 53 години. И цял живот в Широка лъка? Ами да, 1 година съм бил в Гела, съседно село, 1 година в Старцево и 1 година в Чуреково, там над Михалково едно селце. И така. Какви ви са спомените за Широка лъка? Променило ли се много от вашето време като учител? На времето, 62 година, например, имаше 306 деца, а сега са сигурно 36. В цялото училище? Да. И се отвори социален дом такъв за скитащи дечурлиги и такова. Предимно от ромски такова происход. И още съществува това. Поддържат училището, да се казва изкуствено, да не го затворят, защото на времето наоколо в Стойките имаше прогимназия в Широка лъка, в Гела и във Върбо имаше, а сега има едно семейство само. И те чужденци. Няма
бяга са по градовете и отидоа. Според вас, Нема поминат. Сега тук има само няколко дървообработващи цеха, то там има младежи и това да намират работа. а майстори като на времето няма вече също. Охо, къде ти? Няма такива майстори. Ами те са събирали на тайфи и са ходили към Беломорието през зимата Мгм. и там са строили къщи. Преди освобождението, значи Широка лъка е заселена към 16-17 век. Като почнали да се заселват тук, и тук, където е площада, сега това е било най-широкото място и казвали Широката лъка. Тук са слизали с коцовъдците да си поят овцете, стадата и понеже имало върби или такива работи, и на сянка да кладуват. Там си беше отгоре. И затова се каза къде е Широката лъка, Широката лъка. И Не дей, започват да се заселват лека по лека, да се разширява селището. А ще затворим, И нали? Защото влизат първо мухи. от Хайде. тази част, която е по-слънчева, там се заселвали, виж, на какви скатове високи и такова. Има Хората лекарства много. предпочитали слънцето, като сянката и такова. И тогава Край реката тук по-късно започнали да строят, като са пуснал пътя 1914 година с сръбски пленници, там към дървообработващите заводи в Брасигово, където е съпругата ми. Имаше дървообработващ завод. Сега и в Девин има такъв дървообработващ завод, където работят доста хора. Са частници. И всеки ден и нагоре, и надолу върват камиони са пълни с дървен материал. Обли, трупи. Там ги разбичват на дъски, на греди. няма да взимаш повече. Мама не да. Това е натуралният материал за конструкцията на И къщата. да, и добиват. Подкрепа като знание, как се запазват знанията за майсторлъка, за начина на конструкция? Ами, ходят такива, деца викат, стажуват, ходят като чераци. И майсторите ги учат това тук, това то камък така ще стане, трябва да се пробва всичко, да се знае. И така се учи занаят. И все още ли се случва? Професия. Моля? В момента все още ли се случва нещо подобно като... Ами има строителна бригада, тук един мой бивш ученик и неговия син имат строителна бригада и правят ремонти тук натам. И тук този, който откупи тая къща Семаржицката, я направи хотел-ресторант, откупи и тая. Тя беше предпадане. Това е един мой вуйчо, който 49-та година ги изселиха. Те бяха така по-заможни, имаха дъскорезници, много гори и това. И по 5 години в Северна България, чак 54-та година се върнаха от Северна България, от Златарица, Миндия, там бяха изселени.
много семейства. От Мугла, тук едно седмо село, от Широкалата, от Столиките, Върбово имаше. И каква беше причината? Религиозна, финансова? Ами, те финансова помощ, защото има доста гори, по-заможни бяха и такова. И тук цялата градинка беше застроена с техните къщи. Хубави такива, с вътрешен двор. Бяха и на Григоровите тук, фамилия Григорови, те са Чолакови. И така са женили. От тая къща в тая. И отсреща в тая. Така по кумшулук, деца казват. Кумши са, за да не се разпилява богатството. Може би в началото се започна с няколко малко семейства. 3 големи фамилии, 4. Ами, да, и тук значи първото училище 1818 година е построено билийно училище и след това в 1888 година селените, всички граждани населението на Широкалата се мобилизират и си правят без 1 лев държавна поддръжка училището там до моста. Църквата е построена в 1834 година за 38 денонощия. Е голяма църква и това е било мобилизирано цялото работоспособно население. Само болните са били освободени. Но под вещото ли ръководство на Тодор Паламарчов, отдолу срещу градинката до читалището там, срещу има построен бюст, паметник на капитан Петко, знак на признателност, че е изгонил всички турци по нацията и оставил целия регион чисто християнски. Има в района 5 големи църкви и 40 параклиса, посветени на различни светии. Отсреща има един свети Тодор Стрателат. Младежите го построиха, възстановиха го там. Отсреща един широколъченен, който живее в Асеновград, си направи вила тук и направи параклис Свети Кирил и Методий. Също горе на чуката, както казва тази местност. И това всичко от лична инициатива ли идва или се подкрепа от държавата? Лична инициатива, няма подкрепа. Тази къща от колко години съществува? Къщата е била на брата на Екзар Стефан, който има тук паметник. Българските евреи му направиха паметник, защото ги спасява фактически. Той са цар Борис, Димитър Пешев и Екзар Стефан решават и не пускат нито един българин да бъде изпратен в концлагерите, където ги изтребват. Ремонта, кога сте го правили? Ами ремонта си, покривата не направиха едни майстори от Гоце Делчевското. А пък горния етаж с сина, двамата се направени преградни стени, направили жемето, баня, туалетна, всичко. На интериора вътре оригинален ли е, запазен ли е или по-скоро модерен вече? То си е направен така, че да им е удобно на сина и снахата там и такова, на децата.
А когато е влезнал архитектурния и културния резерват, имало ли е някакво описание какво да се запази, как да се запази, по какъв начин? Ами, те всички реставрирани къщи са от безплатно от паметниците на културата. Като архитектурен резерват всичко беше на И се държавни пратили разноски. специалисти от тях. Ми да, беше си реставратор, една бригада си имаше 76 къщи реставрира. Тук е края. По тази улица срещу нагоре. Нагоре. На времето това е била главната улица, Чершийска. И сега се казва Чершийска. А пък главната улица, долу от пътя сега е кръстена на капитан Петко Войвода. Колко време го правиха това? Можете ли да си спомните? Ами, доста. Доста години. 5-6 години работеха постоянно. Тук до нас това е реставрирана, това е реставрирана. Отгоре съседните две къщи и те са реставрирани. И макар че са празни, поне се запазват по този начин. Запазва се. Идват от време на време наследници някои тук. Гледаме, че светят прозорците. Той няма как Вечерно да ги време. стопанисва, да ги дава и така като къщи, Дойдат. като къщи за туристи под Това е наем. фактически отгоре настроиха хотели, къщи за гости. И става туристическо главно. Да, и дават, идват. Но няма много туристи. Една част от туристите на Пампоро, които са, идват да нощуват тук и ходят на ски през дена, защото тук им излиза по-евтино. Не са толкова И скъпи. е по-спокойно. Ами да, и по-спокойно. И малко става като туризъм. На перспектива виждате ли за селата, за бъдеще да се населят, да се върнат млади хора? Ами, нагоре към Гела и другаде настроиха хотели, големи триетажни вили и това, ама не останаха хора. Бе. Какво трябва да се промени да се върнат? Поне по То трябва селата. да има поминък. Някакъв поминък на времето. Теки се бригади бяха ангажирани всички. Работеха, имаше събор отгоре и Линдена, който първата седмица на месец август, понеже той е на 20 юли по църковен календар, ама на времето се честваше на 2 август и тогава се събират там, правят курбани и имаше дървета, всеки род се знаеше къде му е дървото и там се събира цялата рода и играеха хора и се биеха за кой да води хорото. Винаги имаше с пукнати глави. Сега няма желаящи да Сега им свирят и такова. Пак играят. И вие как се информирахте за историята, за начините на конструкция тук? Преди това практикували сте подобно? Не, значи аз се занимавах с проектиране и строителен инженер съм.
Жена ми има някакви далечни корени в Белини, като млади с деца, без деца, идвахме много назад и много ни хареса. И това си го заплюхме много отдавна като ясно. Точно с цел пенсионен фонд, като се пенсионираме, вие на къде отиваме, защото в София аз като отида получавам аритмията. Не е живот. Тихо, спокойно, идеално е. И от време на време, като имате някакви посетители, малко така хем за мухабет, хем така за бизнес, хем. Да си тръгнаха, точно така. Супер е. Чувстваш се жив. Да. Докато моя познат в София, чуваме се. По цял ден вътре никак не да се разболееш или пребледне, бледи или такива. Докато е тук по цял ден надолу. Така че тук 24 часа и това ми се е случило. 2 часа по нощта не мога да спя, ставам, в началото. Зимата, горе имаме камини стаи. Абе с камината почвам да си байцвам. 2 часа по нощта не мога да спя, ставам. Винаги има такова света. Значи истинските хора, които знаят, разбират подробности, почти ги няма вече. Тошко знае. Това между другото му е хоби. Той купуваше на времето, като работехме заедно с това място. Хареса си място, близки села, да си направи къща за себе си. Прави с кеф. Ама това му е хоби наистина. Дори мебелите си правеше. Това му е заявят хляб, който се учил, додава. Но ето тези, примерно, каменно, която той прави, това е каменна облицовка. Не е каменна зидария, като тук и като нашите неща. Това е бетон, топлоизолация, това е облицовка. Което за разбирач го хваща веднага. Стъклопакет. Хубаво. Да, лесно, чисто, удобно, топло. Целта на проекта, който прави, защото няма в момента някакъв контрол върху как да се реновират и реставрират къщите правилно. Да речем, има свобода. Нашия проект стоя Каджево. Стоя година и половина, дали не беше 2 години, паметници на културата. И в Смолян и в София извадиха снимки на тези къщи преди да избори. Както изглежда, и ми казаха отвън така, както е сега. Вътре правете фотоси. Вътре има модерна музика, ползваме водно ползване, парно, което не е било. Така че си прав за характера на къщи, на бежи гради. Нашата къща също е двоен градове. Те са в тази посока и в тази вътре са кръстосане на практика. Ето е първата на долната на... И скара се получава. Има повече издържливост. Да. Заради пикника са. По-добре се разпределят. Товара всичкия, който е навън.
Тя може да няма врата ми отвътре, има преграда. Запалва се огъня, пече се, затваря се вратата, пече се хляба. Жирта пада, тук отвън има една дупка, отвън се чисти и изчиства жирта. И си печат хляб тук. Това е фурната. На други къщи в центъра ще видите. Фурната е на второто ниво. Конзолно излизат гради с подпор. Това за самата къща, скици. Сигурно си имате за проектант. Честно не мога да кажа къде се може и да там имаме наследък. Такава жена ми етаж от къща роднински и съм ги събрал на едно място. Но те според мен не представляват. Как ти казвам, като проектант е едно и също. Даже в този проект си спомням, имаше улуци. Покрива беше с керамиди и всичко това отпадна и ние си го правим без да коментираме с никой. И отгоре са стикли? Отгоре стикли, да. Това е било тежко, сигурно. Тежко мероприятие. Значи, оказа се, че стикли лесно се намират. Вече не ги добиват. Тук стойките са добивали такъв камък тип сиенит, здрав за настилка и тикли, но вече никъде не добиват. Само на старо паднали къщи има такива. Грубия строеж го направи местен подизпълнител, всичко друго аз извършвах с бригади от София се карат. Млади момчета, бойджи, владачи, търговелци. А за финансирането? Лични финанси? Не лични, имат кредити много. Дали скоро изплащат. Ама държавата не се включи по никакъв начин като интерес. По никакъв не. Ние сме така реализирали от общината проекти. Всеки от някъде нещо от тарифната. Отвън е била точно така изгледана. Ние направихме там веранда. Малка група сяда, тук могат да си готвят, като къща за гости. Това са си били такива рафтове и едно време. Сега малко по-модерно като готвене, иначе е имало печки. Комина се го зазирахме и голямата група горе се качва. Ето го класически градоред с дъщерна ушивка, бяла ми гради. От кое дърво казахте, че? Специфичното дърво? До гласката ли? Да. Не знам за специфично дърво, знам за добиването, че се добива в момента. За определеното време. Естествено се самоимпрегнира, пуска смола. А пък тук Това е много впечатляващо. И дърводелската работа, вие ли сте правили също? Не, аз много неща, това например аз си го монтирах, но ще правим около тук местни няколко, 2-3 села, една дъскорезница, доста неща, всичко тук е правя. Под достата носил змейца, в Девин има хубав цех. Всички има много за мен. Череп или имаше нещо? Ще сете. Това е намерено тук и наши приятели го изографиска, те са иконописци. Това е паламарка. Това е паламарка. Те също изписаха икони. Като закачалка и като... Това е паламарка за косене на жито. Да. Славя си го тук сърп. Да, сърп знам, да. Така се хваща житото и със сърпа се отрязва, за да ти пази пръстите. Обаче това е много работа, пак е прорязана. Старо и ние решихме с жена ми да нов живот, как се казваше, дивани с
Аз с До тях лапи. добрите. Тук, ако са повече хората, Дайте нас пе, е страхотно. отиваме шторите и стават страхотни Много компании. сте си го направили. Кани да си гледали. Така че много неща тук намерихме и... Това е добре, защото си са... Да, тук са се Влезнали, да. живяли да си живеят пак. Да. Нощва. Честно не мога да кажа къде са може идеи да стане на разследване. Това е много трудно да се постигне. Трудно за добиване, да. Кукла, красота, никаква друга функция. Не е нещо да тежи, да не вдига тежи, вятъра. Не, да работи, не. В Златоград пък, например, техният патент е кръгли комини над покрива, кръгли, бели, измазани. Така че специфика. Тези гредички са 6 на 6 см. С тези хамути са приковани и от вътрешната страна на зида. Тази рамка се слага на определено ниво. Служи за вертикализиране на фасадната стена, за вертикална фасадна стена. С ръчен отвес, не водна терзия, разстоянието от тази града до тази града си ползва тази равнина. Конуса е тук, плочката на отвеса е тук. Плочката е тук, плочката е тук, плочката, но това неминуемо се изкривява заради неравномерната страна на камъка. Когато му стане неудобно вече да ползва тази дъска, той поставя тази рамка, почва от нея с отвеса тук,